something very great. Но исках да видите, че сте свързани с нещо много велико. I wanted you to see that the joy that it comes from heaven. Исках да видите, че радостта, която слиза от небето, is here. And you have to see it with your own eyes. И трябва да го видиш със собствените си очи. You know, we can tell you things. Ние може да разказваме разни неща. But this whole school is about you experiencing. Но цялото училище се състои в това ти да преживееш the Holy Spirit and the reality of heaven. Да преживееш святото и реалността на небето in new ways. По нови начини. And you may look at some of the people here and think they're very strong leaders. И може да видите хората, които са тук и те са много силни лидери. But I want to tell you that every day, even we, но искам да ви кажа, че всеки ден дори ние drink from that same well of salvation. Пием от същия извор на спасението. Yes. The Bible says we've all been given one drink to drink. Библията казва, че на всички ни е дадено едно и също питие, което да пием. And it doesn't matter your education. Няма значение какво ти е образованието. Doesn't matter your abilities to read or write. Няма значение дали можеш да пишеш или да четеш. Doesn't matter where you come from. Няма значение откъде идваш. Doesn't matter the color of your skin. Няма значение какъв е цвета на кожата ти. What matters is, are you drinking the drink that heaven gives? Най-важното е дали пиеш от същото питие, което слиза от небето. You don't need money to drink that drink. Не ти трябва пари да пиеш това питие. You don't need money today. Днес не ти трябват пари. You don't need money tomorrow. Няма да ти трябват пари и утре. For the rest of eternity, you won't need money to drink this drink. И за цялата предстояща вечност няма да имаш нужда от пари да пиеш това питие. Whoa! Thank you. Wow! And all we can say is thank you. И всичко, което ние можем да кажем е благодарим ти. Благодаря! Wow! Wow! There are some people in this room that have a very high education. Тук има в тази зала някои хора, които имат много висше образование. Higher education than me. Дори по-висше от моето. Very, who are they? Will they stand up? No, I don't know. People who are very educated in the scripture. Тук има хора, които са много образовани в писанията. Very talented in translating language. Надарени с това да превеждат от чужди езици. I only speak English. Mitko speaks 2 languages, maybe 3. Аз говоря само английски, а пастор Митко сигурно говори 2 или 3 езика. He speaks more languages than me. Той говори повече езици от мен. Wow! The language of ecstasy. So many are talented musicians. Тук има много, които са талантливи музиканти. Many are excellent musicians. Има отлични, превъзходни музиканти тук. Creative writers. Също творци, които пишат. Very many talents in this room. Има всякакви таланти тук на това място. Ceramic artist, a sculptor. Човек, който се занимава с изкуство, с керамика, скулптура. Whoa! Whoa! A talented cameraman. The professional chauffeur.
professional drinkers. Say it. Също има и професионални пиячи. Sandy. Sandy. And then, yeah, we have some secret bliss bombers. Имаме някои тайни бомби на блаженството. Които хвърлят бомбите на блаженството. Бомбардировачи. Wow. But again, the Bible says we've all been given one drink to drink. Но пак и пак Библията казва, че на всички ни е дадено едно и също питие, което да пием. Wow. I don't drink a different drink than they drink. Аз не пия различно питие от тях. I don't drink a different drink from what you drink. Аз не пия различно питие от това, което вие пиете. Wow. Yeah. And we need to remind each other of this all the time. И трябва непрекъснато да си го напомняме това през цялото време. Or we can start looking at each other and comparing each other. Иначе започваме да гледаме един на друг и да се сравняваме. And say, well, this one has more than I do. И да казваш, ами този има повече отколкото аз имам. Or I am the least in this room. Или аз съм най-ниския, най-малкия тук в тази стая. But in the cross there is no way to measure that. Но в кръста няма начин това да се измерва. In the cross we were all rich. В кръста всички ние сме богати. In the cross, in Jesus Christ, we have heaven's rich blessing. В кръста, в Исус Христос, ние имаме най-богатите богатства и благословения на небето. Your body is a vessel. Твоето тяло е един съд. A carrier of heaven's anointing. Един съд пълен с помазанието на небето. A carrier of Jesus Christ himself. Ти си носител на Исус Христос, самият Той. Wow. So we want to give you evidence in the Bible. Затова искаме да ви дадем доказателства от Библията. We want to give you confidence in the Word. Искаме да ви дадем увереност от Словото. And even if you can't read well or write well, и дори да не можеш да четеш добре или да пишеш добре, you can listen and believe. Можеш да слушаш и да вярваш. Нежна вяра comes by hearing. Идва чрез слушане. Wow. Are your ears working? Работят ли ти добре ушите? Okay, your ears okay? Имаш ли добре? You have two in case one is broken. Бог ти е дал две за всеки случай. Ако едното нещо не е наред, не чува, другото ще работи. This Ben has a Bible here. Ben има една Библия. Says English version for the deaf. Която се казва английска версия за глухите. Just in case. Просто в случай, че има някой, който чува. Two sets. Даже има два броя. One for one ear. Едната за едно слухо, другата за друго слухо. Because the word is living. Защото Словото е живо. It's a living substance. Живо вещество. So when it goes inside you, something happens. Така че когато то влезе вътре в теб, нещо става. Wow. So we will in these